Господи Исусе, Ти си мой Господ, единствения Господ. Аз се отричам от всеки друг Господ. Отричам се от идолите. Отричам се от всяко лъжливо учение. Библията е Божието Слово. Вярвам, че Ти умря и възкръсна от смъртта. Ти си Божия Син. Аз в Тебе вярвам. Изповядвам моите грехове. Изповядвам нашите грехове. Греховете на бащите ни. Господи Исусе, аз се покаявам за греховете си. Моля Те за прошка. Освободи ме. Изцели ме. Спаси душата ми. Освободи семейството ми. От всеки сатанински завет. Всяка сатанинска връзка. Аз ги разрушавам в името на Исус. Имам завет със всемогъщия Бог, чрез кръвта на Исус, и се отричам от всички си завети. Господи Исусе, спаси ни, освободи ни. Благодаря Ти, Боже. Нека да бъдат разрушени делата на дявола в моя дом, в моето сърце, в моя род, в името на Исус. И сега се предаваме в Твоите ръце, душа и тяло. Покайвам се и Те моля за прошка и ми помогни да не Ти се грешавам, нито аз,